Здравейте! Днешното видео е насочено към всички хора, които обичат да спортуват. Ще ви покажа място, където можете да правите нещо различно от класическите спортове, а именно да се катерите. Със сигурност много от вас никога не са опитвали, но в следващите минути можете да видите повече. След като направихме кратка разгрявка, дойде и време за катеренето. Разбира се, преди това получихме инструктаж от инструкторите, затегнахме предпазните колани и изчакахме да дойде нашия ред да започнем да се катерим. Специално днес имаше доста хора, тъй като клубът по скално и спортно катерене Варна Клаймбинг беше организирал ден на отворените врати. Самото изчакване беше в рамките на няколко минути, тъй като организаторите бяха осигурили доста писти за изкачване. Направи ми силно впечатление, че имаше доста деца, които искаха да опитат да се катерят на стената, въпреки че тя е доста висока. Дойде и моят ред. След няколко полезни съвета от инструктора потеглих нагоре. Най-важното нещо, което трябва да запомните, е, че е добре да се избутвате с крака, а не да се дърпате с ръце. Така си улеснявате катеренето доста. Разбира се, когато започнах да се катеря, изобщо не се получи така. След половината на пистата ръцете взеха брутално да ми се схващат, а пръстите изобщо не можеха да хванат нито един камък. И в крайна сметка се пуснах. Хубавото е, че отдолу инструктора ви дава насоки, кой камък можете да използвате за по-лесно катерене. И познайте какво направих аз. През цялото време се дърпах на ръце, използвах ръката си доста по-малко и изведнъж предмишниците ми се схванаха супер много и пръстите просто спряха да захващат камъните. Нямах никаква сила в ръцете и просто се пуснах и ме свалиха долу. So high I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Times don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Ето го и най-малкото детенце, което беше тук да се катери, въпреки неговите не повече от 3 години, малкият беше устремен към върха. Значи, извода е, ако сте гледали катерача, не помага и не стига. Значи, не трябва да се катериш на ръце, главно крака. Буташ с крака, ръцете изпънати и не дърпаш, защото всичко се схваща тук. В момента сигурно една чаша вода няма да мога да я държа.
Абе, яко беше, Яко беше. Пуснах се 3 пъти, Да. паднах като мастия. Ами, залата се намира точно по стадион Тича. Варна Клаймбинг. Ще оставя сайта, Instagram, Facebook страницата, така че ще може да ги видите и ако ви е харесало, да дойдете и да се катерите. На мен ми хареса, въпреки че не се справих много добре, ама Аз съм болен. аматьорска работа. Той се справи доста по-добре. Другия път повече. Повече абонирайте се, лайк, сабскрайб, Точно така. камбанка, ало. Всички екстри. Айде, чао и до нови срещи.